И така хора, дайте, аз съм Стоян от The Diamond Clipper, с мен е един приятел от друг канал, Мартин, The Devil, обърках. Кажи здравейте! Здравейте хора! Да, това е The Devil. Съжалявам хора, но предния клип се прецака много ужасно. Толкова се обяснявах, че направо клипа не се чуваш изобщо. Само Мартин се чуваше, аз изобщо не се чувах. Ама толкова го обяснявах хора, че направо сега не ми се обяснява наново. И толкова много неща обясних. Нали, Мартине? Ага. Направо. И сега хора много ма яд, че не съм се чувал и на толкова много неща казах, че направо сега няма изобщо да казвам. Само казвам, че сега като заради неговия или моя. Като заради моя. Не моя 411. Да, не знам, моя с ранкови такива работи, не знам. Защо не искаш да влезем в мощта, моя има ранкови такива работи? Не искам. Моля да слушай си сенцел си там груп менеджер. Ама това не е моя, не е с моя на survival. Да, ти като само искам да настроя групите да не правя админите такива работи само. Не, добре, в твоя сервер. В твоя? Моя е на survival. И не искам такова нещо. Ти човек, ние не играхме един път в твоя сервер, бях и беше с пългини. Не знам. И аз се обърках. Но моя с пългини хора, имам хилядата от мене колонери, билдъри, модератори и такива работи. И да, после ще играем в моя, първо ще играем в неговия. Малко ще ми е скучно хора, защото аз малко аз не съм много по сървайвалите да оцелявам такива работи. Може да опитам малко, Ето вече моята е 672 позиция, не го детали 300 и нещо. Прав ли съм? 300 и нещо и нали? Да, 365. Да, неговата ще заради по-бързо, моята не знам, тя свеше на 672. Добре, че падна, неговата не знам, защото по-бързо става, но така. С кабел ли си? С кабел ли си? С рутер. Окей. Колко брат ми на рутера. Така, да, когато съм с рутер, той е с рутер. Но не ще по-много не става. Така. Продължаваме с клипа. И сега ще снимам сега на малко на survival. Като на мене не се играе, не знам защо на survival, но ще поиграя малко. И после ще поиграем малко в моя сервер, който вече е с плагини, спори, груп менеджери, такива работи, които това ги няма. Без които почти сервера не го прави сервер, без Essentials, без груп менеджер, почти не е сервер. Дали са сложили груп менеджер и Essentials пак се оцеляват на нормалното и без да си слагат такива работи, си слагате пак се оцеляват на нормално сервер. Без да ви пречи нищо да не е такова, за това не знам. Само да ви кажа, че така. Серверът стартира ли се да играем? Чакай. 312. 11. Добре, ще по-близо. Ето хора, имам клиент мастер. Да може да почиствам компютъра. Човек, Майнкрафт картина и човека играе Майнкрафт. Как? И картина в Майнкрафт и човека играе Майнкрафт. Къде е? Тук, сега си ga пробвам. Я сподели. Не ми е заредила. Ма къде е той чудо? В нова скин. Човек, преди малко се преоблекох. И?
И... Това вижте, с него говорим от 2 часа, 22 минути, 20 колко секунди. 25. Да, той е доста The яко. fuck? Той е доста як голям А? рекорд. Аз съм правил хора и по-големи рекорди. Човек, по-тихо. Що? Така. Какво стана? М? Какво стана? Трябва да говоря по-тихо. Защо? Брат ми каза така. Добре. Чакай, просто се направя така. Я говори. Какво? Говори. Говори. Кажи. Говори, да. Не шепни. Кажи. Не шепни. Нещо. 269 позиция. Моля да си подготвиш Майнкрафт. По-тихо ли се чувам? А? По-тихо ли се чувам? А? По-тихо ли се чувам? Не, аз те намалих. Да, по-тихо ли? Да. Окей, Изчувам хора, се. хора, виждате, че моята позиция е 594, неговата сигурно 200 и нещо, да ти трябва да си приготвя Майнкрафт. Моята е 258 и 7. Да, и той да ми каже на коя точка е този сервер. Човек, моята е 255. Коя точка е сервера, бате? Зарежда. Ало, Да. на коя точка е? Аз ти казах на 250 и 50. На коя точка е сервера? На 172. Ами тъй кажи, аз му казвам на коя точка той вика колко става. Аз мисля, че... Извинявай. Аз трябва да си добавя channel art на канала. Какво? Трябва да си направя channel art на канала. Какво става с старата канала X-Fireman? Днес... исках да започна наново. Как се направи канал? Без да плащаш пари ли? Без да плащам пари. Той без пари да си правим акаунт. Човек ще ми покажеш ли как се прави акаунт? Трябва да си напишеш телефонния номер. А защо имам телефонен номер? А? Да получиш един код. Взима ли ти пари? Не, Сериозно? не ти взима. Кажи честно. Не ти взима пари. Защо? Не ти взима пари, бе, човек. Да, защо не ти взима пари? Не знам. Че само искам, ще споделяй да ми кажеш как да се създам.